представянето на книгата Подправки събра десетки приятели и почитатели на Виктория, които имаха възможност да чуят разкази от кухнята на живота. Като цяло идеята за книгата нямам представа как се роди. Дори мисля, че не дойде от мен, а по-скоро от една приятелка, която ми каза, че трябва да събера всички луди истории, които пише в едно книжно тяло. И ето, че си дойде. Всичко е в жълто, всичко е в зелено. Щастлива съм, че макар и в това студено, хладно есенно време успяваме да вкараме нюанс на лятото, все още незабравено. И откровено не очаквах чак толкова голям интерес, но пък съм приятно изненадана, така да се каже. Нямам търпение да видя как ще завърши всичко това, но съм сигурна, че ще е добре. Вики е незаменима част от Съюза на младите писатели, заяви пред присъстващите председателят на Съюза Димитър Петров. Ще ти кажа защо. Защото в теб има една изключителна доброта. Има една лъчезарност, има една усмивка, която личи от всяко на твое произведение. Преди една година, когато учредихме с Дебора Съюза и си рекохме, че искаме задължително да има човек от Видин, тогава познах само Тони и се обърнах към Тони и попитах: Тони, препоръчай ми, моля ти се, писател от Видин, като исках просто да е писател, който да отличава Видин с творчеството си. Тя, първият човек, който ми изпрати, беше ти. Изпрати и аз веднага ти отворих профила и прочетох творчеството си. Останах впечатлен, защото ти не просто пишеш по един по-различен начин спрямо всички останали автори, ти пишеш с една добрина. Ти пишеш с чувството и убедеността, че трябва на света да се покаже едно друго лице. Да се покаже един по-различен автор, който пише за доброто, за възможните неща в живота. Една част от разказите в книгата бяха прочетени лично от самата авторка, а други от нейни близки хора. Срещата беше цветна и вълнуваща, а изживяването за всички присъстващи беше наистина запомнящо се. От прочетените истории гостите на събитието научиха за ненависта, съвсем основателна на Вики към неделите, за майчинството и за майките, които са истинско чудо, за влюбването в едно куче. За любовта, но не тази от приказките. Част от историите накараха присъстващите да се смеят, но имаше и такива, които станаха причина мнозина да се просълзят. Неделя е и вали. Обикновено в неделя жените, аз говоря от нейно име, моментия, където са по-свестнички, забъркват я някое кекшче, я друго сладкишче. Не е причина да е просто, защото е неделя, а така е модерно. Аз мразя от малка неделите, ама ми се радва много иначе на тия жени и се им лайквам в косотите. Днес обаче си казах: Викторио, ще хванеш и да забъркаш нещо, па ако те е много срам, накрая хич няма и да го снимаш за фейс. Около 10 минути се убеждавах и после се отказах, но поне реших да направя на децата запуска. Няма днес да съм антимайка, днес ще се яде. Защото е неделя и защото вали. Абе, скапан ден си е неделята. Но в тази бях решила да се отметна от всички обещания, клетви и прочие и да бъда най-яката майка. Или поне да се опитам. Още съставането запланувах да направя палачинки за децата. Представяте ли си? Палачинки. Това да се правят палачинки вкъщи и се разняваше на рожден ден. Дори май беше още по-яко, защото поне оставаше някаква храна и за теб. За този празничен ден си бях купила специално и тиган. Просто не беше за вярване. Това човек, ако не ме познава, ще каже, че не мърдам от печка. Но се е тая. Така за кой който ще, аз бях решена да направя палачинкова революция и никой не беше в състояние да ме спре. В тая заветна събота с Соня крачехме. Аз мъкнеща дрехи като за цяла батарея, тя мъкнеща стара дървена закачалка от уния като пилон с коронка върху него, любезно изнесена от редакцията ни в радиото. Без позволение. Не бяхме съвсем легални, но за сметка на това бяхме съвсем комични. И така съвсем естествено дойде цялата ни атрактивност. Пристигайки на мястото, измъкнахме свет бели от колата ми и тръгнахме да подреждаме. Мамата си тракаше тази маса, ви казвам. Ама точно като от представите ми, че и отгоре. Целият ден, върволица от народ. Кой се разхожда, кой пива, кой хапва, всеки се снима, а бе, красота ви казвам навсякъде. И така взех, че заобичах тази Кая. Моята си Кая, с която делим едно легло, която обожава всички у дома.
Кая, която като ме погледне, просто ми говори. Кая с най-милото клепно уше. И сега, докато сега в моята си единствена кухня, мисля, че все пак има защо нещо да ме дърпа към тази Монтана. Защото в крайна сметка на всички му, на всеки му е писано да бъде с някого. Дали човек или животно, значение няма. Любовта си е любов и формата няма никакво значение. И сега вече не само, че съм наясно с любовта, със сигурност знам, че съм толкова добра майка, че дори отглеждам куче. В своята книга Вики е написала: «Животът е като храната, подправяш го на вкус. Някои го обичат сладък, други солен, трети така и не се осмеляват да пробват всички подправки и го сърбат едва-едва, примирени с будкавия си усет за ситост. И си казват, нали поне се храня? И никой няма право да ги съди, защото както всеки подправя храната си, така всеки живее живота си, предпазливо или на око. И все пак мисля си, ако всеки ценеше живота си така както и храната си, светът щеше да бъде много по-красив».